вид шегаче. Ей, престани! Добре, добре. Доктор Грубър, жена ме помоли да взема рецептата. Вие знаете, къпките, които понякога ползва за кръвното. Здравейте. Да, знам. Елате. Имам работа, Лили. Добре, Виолет. Регина, нали? Ето ги. Кондуцин форте. Един момент. Не искам да ви притискам, но... Само да погледна, не сте били мой пациент, нали? Не, лекарят ми е доктор Висман. Разбирам. Може ли да хвана ръката ви? Благодаря. Оценявам загрижеността ви, но... Пулсът е, бих казал, слаб. Потите се или ми харесва цветът на кожата. Ще ви изпиша малко витамини. Така, това е за жена ви, а това е за вас. Благодаря. Сега официално сте мой пациент и можем да поговорим какво ви измъчва или за какво ви се говори. Аз спазвам лекарската тайна. Бихте ли ми казали защо е целият този театър? Бих искал да обсъдя с вас. Как да помогнем на снаха ви? Разбира се, да. Тоест, Тя ми каза какво е станало преди 2 месеца, Тец. В течение си. Така. Господин Виолер, не съм нито полицията, нито съдът, лекарят на вашата снаха. И ужасно искам да й помогна. Но както стоят нещата в момента, не е възможно. аз не исках. Това просто се случи. Не съм лош човек. Не съм. Но просто винаги съм искал. Тогава... Мисля, че не разбирате ситуацията. Снаха ви е в много лошо психично и физическо състояние. Ако не успеем да й помогнем... Нека ти сложиш вика някоя друга, по-естествена.